Гайс, нещо Рил, ще реактваме на граничен контрол в Швеция. Тъй, че линк долу в описанието ще оставя за клипчето. Може да си го гледате сами. Нека почваме. Граничен контрол, Швеция. Летище Арланда в Стокхолм е най-голямото в Швеция и всяка година приема над 26 милиона пътници. Митничарят Алекс е получил Адашче, бата, адашче. паспортния контрол сигнал за мъж, когато са срещали преди малко и който е изглеждал силно възбуден. Можем да ви изпратим снимката му. Страхотно, ще ви известя, ако видя нещо. Благодаря. Добре, чудесно дочуване. Получихме сигнал от паспортния контрол. Мъж се е държал странно. Дали е тупа бел? Е задавал особени въпроси, докато са проверявали паспорта му. Питал ги дали има проблем. Ще се опитаме да го спрем тук и да видим дали носи нещо. Яко не. Я да върнем. Тук и да видим дали носи нещо. Чакай. Това мангасарко ли е, бе, бате? Това мангасарко ли е? Получихме негово описание, така че ще можем да го намерим. На то брадата му е много интересна. Жилото много мяза на руснак, бат. Много мяза на руснак. Ама не, типичен такъв северен, защото те, нали ги знаеш? Да. Всеки момент, така че ще започна. Александър, така ли се пише, бе, брат? Да, бе, не знаеш ли? Не, Александър. За да го открия бързо. Лад. Той то Пати газа, братле. То, брат, 200 кила. От Багдад през Истанбул. Ще сканираме куфарите. Заповядайте. Разговаряли ли сте с митничари или с ще се полицаи? връща природа. Само с полицай. Само с полицията. Добре, ще намеря ли тук цигари? Или? Не? Тук са два и тук са два. Нека погледнем. Има нула. Цигари нула. Добре, ще видим. То не пуши ли, бе, брат? То няма днеска със сака така. Почваме. Баклава. Сега ще извади 12 инчов. Гумехтой. Тук има още неща. Да. Това е за наргиле. Оп, то не пуши, нямаш цигари, бе, брат. Армани. Още цигари. Точно както подозирах. Тютюн за наргиле и цигари. А къде са тия дрехи, бе, брат? То как се побере в тях? Както подозирах. Той си ги е купил от турския пазар. Армани. Цигари. Разгънах чифт джинси. Ау! Укрива ли то, бе? Укрива, тежко укрива. И вейпчетата. се изсипа голямо количество Те наборите ги паскат. медицински гел. Направо ги изпушват като... Комини, братле. Ма то всичко е бърнато да фък. Добре. Така, трябва да проверя колко е. Дори на този дебелак лицето му е бърнато. Те и дебелак. Пата, то не ми счупи ръката така, бе, да фък. Некви даденички са му пръстите. Към рецепта от вашия лекар. Мале, той то да има молите самолета с него, затова го спреха. Добре, поискайте. Мъжът Леко ще чупи стола, чиче! Стола, чиче! Бате, виж, само стола, искам да го пуснеш от начало, виж стола, как просто се предаде. Това го фана. Гледай са. Лекна, вау! За да покажа на Алекс рецептата си за лекарствата. Не съм сигурен какво Метафетамини, яко, бат! пише на Норофен! Норофен през носа. Да! Така се да гадая.
Може би е тази. Не. А тази? Само ми показвате вашите... Ами не знам коя е. Добре, Дали не знаеш? продължете. Ето, може би е тази. Вижте. Не. Не? Кажете си честно, нямате рецепта, нали? Ами... Ами не, брат, нямам. Тупам бел. Пристани Удрами на Швеция. Юстат току-що е пристигнал ферибот от Полша и митничарът Ларс е Дали, заед бе? да проверява слизащите коли. Здравейте, виждам, че возите и куче. Така е. Добре, виждам. Какво страшно куче, Това здравейте. куче дали нема амфетамини у него? Яко витаминът. Колко души сте? Луцаля кучкарник. Двама. Двама възрастни и едно дете? Да. Кой вика двама възрастни едно? Чакай. Чакай, аз не ги виждам тя двама възрастни и едно дете. Двама възрастни. Двама възрастни, чакай. Колко души сте? Трима. Двама. Двама възрастни. Това са двамата възрастни, да знаеш. Възрастни и едно дете? Да. Благодаря ви. Канабис? Това директно го пита, канабис имаш ли? Да. Имате ли? Да. What? What, какво става, бе, брат? Канабис. Брат, Цигари. Цигари. Какво? Имаш ли канабис? Имам. Цигари, да бе, цигари. Брат, какво става? да, една. И то го запътиха ли го на някъде, what? Здравейте. Сега той, ако Здравей. спреш аудиото, огън, че имате ли? Прозореца не работи, да знаеш. Имате ли нещо за деклариране? Аз говоря шведски. Така ли? Имате ли алкохол Ой, или шуе! тютюн? Шуетски. Шуетски! Бат, това... Шуе! Много ми Това мяза е някой много циганска кола, позорен. брат. Нема те лъже. Ама... Един стек цигари. Не е много. Така Не ли? бай Швецията. Нямате лекарства или канабис? То всичките ги пита, имаш ли канабис, брат? Пушиш ли? Да, брат, и очаква всичките му казват, давай, искаш ли? Абсолютно не. Нямаме. То Това му е добре. първи Идете. ден на То как ще няма канабис, бе? За какво си дошъл в Швеция? При колегите ми им позволете да погледнат в колата. Разбрано. Охо! Виж как гледа. Че няма... Пращам една полска кола. Шофьорът говори шведски. Пътникът изглежда нервен, затова погледнете. Как па го прецени? Вижте добре. Колелката на куче Майя и кучето Тесачо. Аз ти казах! Аз си го чистя! Пълен кучкарник! Пълен кучкарник, бата! Пълен! Ти са първите, които проверяват Това колата. там часовник Както ли е на винаги, таблото, бе, брат? Бата, сега ще ти кажа. Опа, чай. Куче Майя и кучето Тесачо Виж го! Пади са Къде, бе? първите, които проверяват Къде, бе? Там на колата. таблото. Абе няма нищо на Е, бе, табло. Както винаги търсят Еби. най-вече наркотици. Не се е Наркотация, братле! Трябва да погледна по-внимателно, защото иска да влезе Кой е това навътре. куче, бе? Дайте му да яде нещо, то толкова скилаво, че... Колата е откарана в закритата зона за проверки, където Ларс и колегите му ще проведат обстойно Те ебаха майката. Те разкочиха цялата. претърсване, докато двамата мъже са задържани в отделно Са като румънците, брат. Оставаш си колата паркирана в Румъния, брат. Ти се връщаш и тя останала само алмарината по нея. Чай. То, какво взема после? Да, я. Мирише ужасно. Давай, Така. Айде, набарахме. давай. Как беше? Не мисля, че мирише зле. Мирише Тогава ще мина от отвратително. другата страна. На кучешки лайна, защото се харахте кучета да пък. Да. О, намерих го. Айде. Мери го вика. Чакай, дреми. Който каже, че нема, директно го разпърча. Стой да видим какво има. От дяволите.
Това са пилешки филета, но не са замразени. Мирише ужасно. Да фък, очаквахме наркотаци! Или някакви кучки, ела едно от вашето куче. Ама не ги намерихме. Подай ми някакъв скоч, моля. Със сигурност не бих ги изял. Бате, как сте го смачкали това текстът такава дева и лайнарите, виж го бе! Кой то си играл 5 минути го натиска, брат, за да е натиснато. Ти лут ли си, ти къде го слагаш това в газа ли си го пъгаш, че трябва така го смачкаш? Не знам дали това пиле е било замразено, но от няколко часа е в колата, така че се чудя Нормално, защото ги задържате хората, бат. как Нормално. не са забелязали състоянието му. Прясно пиле. Колата има прясно пиле, но може би вече не е прясно. Вече не е. Ма тия какво са довели цялата градина, бе, брат? За джунглата от Полша, бе. Картофи, брат, това е някакво храпче, Но може би човек. вече не е прясно. Вече. Бате, какво е това, бе, човек? Какво е това, бе? Тук също има един плик. Опа! Пликове. Опа! А сега ще им отворите целия багаж на хората ли, бе, брат? Ти ще го ще? Нормално. Имат колекция от дискове. Това Не, е диско Тони бе, Брашен. много Вътре скрито, скрито. Всичко. Това за какво не го поставяха на скенер, бе, копер? Сватбени хитове. Направо цялата кола в скенера, брати. Какво е Буквално това? трябва. О, леле. Когато погледнахме в куфара с Да те им дискове, вадат пилето, бате. намерихме на дъното парче картон. Някой би могъл да скрие под него наркотици или оръжия. Оп. Оръжие под парче картон. Служи да държи дисковете равни, така че да не се вижда, че под тях има нещо. Служи за укритие. Най-вероятно, но ще проверим. Колко Те диско, сега бе, ще им извадят целите дискове, брат. И после няма да ги проверят. Що сменихте, бе? Няма как, бе, брат. Трябва да си бати контент. Не, бе. О, само не и той. Манго! Манго! Леле, какъв манго! Мале, какъв мангал! Леле. Трябва да го има в... То 100% е някакви наркотаци, казвам ти. Еко, прегай. Его, бат. В снимката на клипа, брат. Добре, то. Постоянен поток от пътници Мале, преминава тея през блондинки митницата от на летище Швеция. Арманда. Леле. Чак. Време да чуем. Е в залата за пристигащите и се оглежда за контрабанда. Здравейте. Разбира се. 20 човека изтреха тя. Куфара, бе, тапаци! Не разбирам какво. Се разбира. Всеки път. Какво? Спирате ме всеки път. Хайде, стига вече. На този куфар... Ема се отваряш на ченгела, бе, брат, бе. Личеше си, че е леко раздразнен, но когато влезе сам при скенера, на мен ми остана само да проведа проверката. Да видим дали има нещо. Томас Шелби, брато. Правите ли разлика между пластмаса и слонова кост? Между пластмаса и слонова кост. Последния път ме заподозряха в контрабанда на Абе, не се обяснявай, бе, Педро. слонова кост. А си беше пластмаса. Добре. Не знам нищо за случая. Сега вътре Абе, има брат, защо са го оръжие. бърнали всичко? Виж колко гнусно изглежда това, бе. И се извинят. Да, бе, брат. Разбирам. Оставете раницата Чува се тук. ли с какво ли е изрисуван куфара? Носите ли пластмаса или слонова кост? Не, нищо. Храна ли сте донесли тук? 100%. Храна ли е това, което виждам? Абе, брат, каква храна, бе, канабис? Храна Да, има нещо органично. И казах ти канабис! е кондензирано мляко. От Тайланд ли е? Да, от Тайланд. Защо Не Тайланд, талант. От таланте. сте го донесли? Добавям си в кафето. Ясно. Винаги ли го носите със себе си? Понякога. Пили ли сте някога кафе бомбон? Извинете? Кафе бомбон. Не, какво? Ти пил ли си кафе бомбон? Брат, вътре табис, кокаин, всичко разбъркваш и да... Толкова да шмърка, не знам. Двойно еспресо с кондензирано мляко.
Сладко и вкусно. Бонбон. Бомбон. Това как му зачури? Сладко и вкусно. Бонбон. Бомбон. Погледнете тук, има определени продукти. Това се продава и тук. Да, но проблемът е, че идва от Тайланд. Всякакви млечни продукти, месо и някои зеленчуци и плодове са забранени. Не можете да го задържите. Защо? Защо не? Да бе, не се отваря на чингела, ти казвам, бе. Това е кондензирано мляко. Все пак е мляко. Преварено мляко. Няма значение. Значи не мога да го нося. Не. Не. Това познато ли ви изглежда? Не. Колко често посещавате Тайланд? 4 пъти годишно. Ебали му майката. Това е за първи път. Добре, ще трябва да проверя, ако греша, ще се извиня. Става ли? Може Абе, не им се извиняваш, бе, старши. Нема да им се извиняваш. да го направите предварително. Добре. Точе нагло му е, бе, майката. На летище Арланда в Стокхолм митничарят Алекс проверява багажа Това пушач. на мъж, пристигнал от Истанбул. До момента е открил голямо количество тютюн и няколко лекарства, рецептите за които Абе, какви лекарства, бе, тупа бел. пътникът не успява да намери. Може би е тази... Не. Какво тази... става, бе? Що се върнахме Да, назад? бе, тупа бело, бе, тупа белото. Не сме се върнали, тия дараха кадъра нататък да ви да докажем, че тупа бел. Окей. Добре. Само ми показвате вашите... Ами, не знам коя е. Добре, продължете. Може би... Може би е тази? Бате, виж му ръцете, Не. какви са снатели. Не казате кебабчета, бат. Бях много отзивчив към този човек, но започвам Ксанах салата да отзаре. усещам как желанието ми да помагам е на изчерпване. Така че, кажете си честно, нямате рецепта. Ами... Трябва да си взема това. Да, вземете другите, няма проблем, но това Не, ми не, трябва. не, не, не. Това И то сега пъха ги огашите, бат. са лекарства с Да, рецепта. бате. Разрешено е да носите 300 грама тютюн или 200 цигари. Можете да задържите толкова. Останалото... Но То колко цигари носи? те са нула никотин. Такива. Носил съм ги в Швеция и преди. Но пак са тютюн. Да, но с 0 никотин. Но са тютюн, не разбирате ли? Отворете и проверете. Абе, дебел, не разбираш ли какво ти прика? Успокойте се, моля ви. Добре, Спокойно. Това е положението. Може да внесете 200 цигари или 300 грама тютюн. Кое искате да задържите? това не е нищо. Знаете, че сте извършили нарушение. Знаете, че това е твърде много. То много ме дразни, бат. Значи, Трябва брат, да деклар... първо, че няма го пъхнат от затвора. Второ, нищо не му казват, просто ще го пустат. А той иска да си вземе всичко, брат. Глоба, Ти братле, обут ли си? глоба се прави за това нещо. Е, какво глоба само, брат? А не ма глоба. го пъхтат от затвора, защото той ще да пренесе много повече, ако не са го били спряли, Не, разбираш? да. Теба, Селски тарикат. селски тарикат, пусни звук. Има звук. Така, Спрял съм звука, чакай. 200. Какво? 200? 200 цигари. Това не са 200. Абе, Педро! Толкова на са. панара. 200 ли са? Отворете го. Това са тънки Е, сега цигари. белото се ви. Отворете го напълно. То си вкара автогол. Мика цяло, да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Чакайте. 13, 14, 15, 16, Айде, насра се, братле. 18, 19, 20. По 10. Те са на 1/4 от нормална цигара. Абе! Няма значение, пак са 200 цигари. Бат, то, шо не се приключи? И размерът Да, няма бе. значение. Абе, Това е за има. вас.
Това не е много. Нормално е. Повече, отколкото е разрешено. Нормално е. За подарък са. Подаръкът На кой му даря цигари, бе, брат? Брат, честит рожден ден, гледай сега. Ти да цигари, брат! И изважда Оскара, брат. Оскара. трябва да е законен, нали? Не може да купите на някого пистолет, например. Ако беше по-малко от 300 грама, щеше да е подарък. Но това е незаконно в Швеция. Реших, че трябва да проведем разпит. Имаше твърде много цигари и... Хайде, наебамо майката. Още повече го вкарам в тинята, бат. Еми така, то дебелак не се спря. Дайте ми всичките тука, бат, кой да дадеш тук, трябва да ги продадем на пазар. По време на разпита мъжът признава, че е нарушил закона. Пан на погреб. Сигурно са го били с палката вътре, бат. Да, брат. 100% шоу не го снимат. Спря се съпротивляваш. Наложена му е глоба и е пуснат Казах ли ти, бе? Казах, че му пишат глоба, бе. да си тръгне. Ма да му ебат мамата, бе. Деба и шунката деба. О, walk in, брат. Айде сега видим тук столето. Билето му вадих. В пристанище Юстат митничарят Ларс и колегите му претърсват кола, пристигнала от Полша. Куфър пълен с компакт. Добре, няма да намерят някой тупа бело до края на епизода. Чакай, бе, сега ще видим намират картон. скрито дъно, което може да послужи като идеално място за укриване на наркотици. Опа. Сега ще разрежат куфара, гледаш. Няма нищо. Ей! Брат, как ще няма нищо, бе? Когато извадихме всичките дискове Режете седалките. и парчето картон, се оказа, че е празно. То просто Използвали се го само, напъхали за белото, да задържат дисковете равни в куфара. Нямаше нищо. Как ще няма нищо, бе? Може обратно. Не, чакай. О, извинявай. Поред на номерата. Гледай как им служи Дискотека касетите, бе. Хвърли ги, бат. 2005, Виж го как гледа, видя ли го? Симп, мръсен симп. Нагоре. хитове 2001, Порно филм. Любовни песни. Не така, бе. Май пак излиза на мода да се използват дискове и плочи. така, пилешко и дискове. Ма те тия верно са си вземали цялата градина, брато. Какъв е този храс, бе, брат? Верно, брат, те са си тръгнали от градината там. Пах ти изроите, брат. След като не е намерена незаконна контрабанда, митничарите обявяват колата и пътниците за чисти, което не може да се каже за пилешките филета. Как не са ги надушили? Ами кай ми изнуши като колата си дреме 3 часа там и те се развали тогава. Нема ли кой да тупа бело, бе? Да фък. Еми гайс, следващия епизод, ако искате още да гледаме такива, пишете долу в коментарите, лайкайте и абонирайте се. Ай, чао.